И така да започваме. Така, започва се играта. Оп, така. Така, ооо. Би трябвало да е гъба това, но... Боже! Какво? What? Бъгна. Боже! Ама какво стана? Ма намалим. И така, втори път. Какво? Да. Добре, нищо няма да вземам. Уоу! Боже, дори не се докоснах до него. Но, нищо. Така. За трети път, дами и господа. Така. Бах си тъпото. Така, дами и господа. Да скочим. Скачаме. Добре. Скачам. Тук. Да. Да. Тук май трябва да скоча горе. Да. Не! Ама... Какво се случва в тази игра? На това му викат трудна игра. Боже! Боже, боже. Скачай. Скачам. Продължавам. Скачам. Не! Добре, флагче. Вземи флагчето. Вземи флагчето. Хайде, вземи флагчето. Хайде, вземи флага. Добре. Така. Ама, какво? Добре, от тук. Ама как ще се измъкна? Бах си тъпата игра. Яко дадем тук надолу. Ама нищо не се случи. Стига, човек. Поне има флагчи. Боже, видяхте ли то? Щеш да падна. Бре. Не! Не! Добре, ще се справим този път. Така. Така. Скачаме. Така. Виж, за секунда забравих. Бах си тъпото. Добре, този път няма да забравя. Так.
И така, продължаваме. Така, добре. Добре, облакът. Добре. Боже! Но какво? Ами, добре, справихме се все пак. Какво беше това? Какво беше това? Добре, това е извратена игра. Не. Облакът. Така, паза се. Така. О, да, справих се. Така, тук някакъв Добре. Чакай. Ама какво? Как да мина това ниво? Добре. Така, скачаме. Скачам. За малко видяхте. Така. Добре. Добре, това беше всичко. Дайте лайк, коментар.